Опълченците на Шипка от Иван Вазов. Нека носи ми още срама по челото, сила от бича следи от теглото. Нека спомен лути отмина позор, да висне като облак в наши кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека и трагично името ни. Нека беласица стара, нови батак, миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, счупените окови и дирите стинни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства големи, силни плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живей и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смила срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 дена младите дружини, как прохода бранят горските долини, трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12 път, гъсти орди лазят по урвата дива, тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Слейман безумни сочи върха пак и вика: търчете! Тамо са раите! И ортите тръгват с викове сърдити. Ялай грамотно въздухът разпра, върхът отговаря с друг вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърви, дружините наши оплискани с кърви, пушкати отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред, гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Пушкала да ехна, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българ, ловци като ловят, тичат по страшни редут. Не сеща ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, опорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. Никъде взора надежда не види и братските охли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но без страх. Качи паспартанци под сганат серкса, талазите идат, всички на штрекса. Последния напъл вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороловно: Марио, пълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди чакат геройски душманските орди. О, геройски час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрът пред цяла селена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа България цяла сега вас ви гледа. Тоя връх висок е, тя ще ни съзре, да мрем по-добре.
Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво меч, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха за часка. Ка демони черни на черни рояк, катурят, стропалят, като живи пак. Турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият, живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик, който се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, с желязото срещат с железни си гърди. Фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат хард, че умират вече. Вълни по-нови от орди дивашки гълдат, потопяват орлака юнашки. И още миг ще падне за вечния. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. Отнеси ош Балкана, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от турва на урва и от век на век.